Ние сме служители на дезинфекционна станция и обработваме против комари. Това е варела с 150 литра нафта, в която се сипва препарат. 9 литра Айкън. Специален препарат за комари. Щастливи сме, че сме родени в това малко градче, но това е начинът за да спиме спокойно през нощта, чрез прахосмукачката. А защо? Защото има много комари и за да ни е по-спокойно и по-спокоен съня, аз решавам проблема по този начин. И ние сме едно тихо и спокойно градче, равно е на брега на Дунава, имаме си острови. И всичко е тихо и спокойно при нас. Най-вече проблеми имаме ли някакви? Проблема е комарите. Друго. Не се спомням да има умрели жени. Нали ви казвам, аз едва съм ги удряла така отначало. После всеки удря и всеки... Но не съм убивала. Не. Това е... Аз едно пиле не мога да закова. Не. Никога не съм. И никога няма да убива.